И здравейте, аз съм Дени и не знам кой път правя този клип. И здравейте хора, аз съм Snowflake и да, днеска, както видите, това е може би епизод. Може би минут работи. Да. Първият път беше на Pro Hacker. Благодаря ви за 8 абоната. 45 от вас 100% тук ще ме последват, обаче когато ми видят новия клип. Бам, бам, бам. Но чакайте да се върна в моя канал. Между другото искам да благодаря на Simo BG за рекламката на канала ми. Това много ми помогна. Направя игра с фенове между другото. Бързо. Yes. Така, бързо слагаме тази броня. Не ми трябва вашите неща. Опс, аз имам по-хубава каска. No. Please, don't kill me. Кой се кюна ли ма то? Snowflake BG, fuck. Хоп. Би. Много мразя това, когато става. Така. Моля ти се, първия път да оцеля някой малък. Моля. Оцелих някакъв мап. Една минута. Новото ми скинче. Say hi to YouTube. Say hi to YouTube. Kelly, сними фара. Скинът ти е грозен, сори. Yay, nice to meet you. Snowflake BG. Nice to meet you. Така. Ако искате между другото да продължавам да снимам на Minecraft Hunger Games, не забравяйте да лайкнете клипа и ако сте някой нов да се абонирате за мене, за моя канал, така ще ми помогнете много. Да, наистина ще ми помогнете много. Да, благодаря ви. Също така, всъщност ви благодаря за 8 абоната. Lucky Dead. Моля ти се PvP. Вау, ладно. Амено казах бе. Като кажа амено, значи амено.
Ако не знаеш. Така, само да ви питам, защото да ProHacker твърди обратното. И ми кажете, кой играе по-добре Survival Games? Долу в коментарите. Дали да ProHacker или аз? Защото той твърди обратното. Че той играел по-хубаво Survival Games. Тук да не се тролна, бе. Имам ли стреля? Не, аз. Защо ще имам стреля? Да не съм бай Георги. Аз към хейчин, че не ви настете, но си мая ти ми е това. Амено, bitch, fuck you! Как? Може би хора. Удари го тоя! 2 пъти. Преди той мене. Как може да има такива хора, бе? Кажи ми, бе! Гледай, ако ще напише бам, бам, бам. Това е за всички, които са ме убивали. Точка и точка. Да, дидни. Ще направя игра с фенове, между другото. Това да не беше Алкатрас. Бей. Майка ти паряпник. Амено. Какво си мислиш, че някой ще помогне на тебе? Убих ли тебе? Моля! Килаура беше това. Майка ви дева, камо и да му оцели това 12 милиарда блокчета. Камо и да му оцели това 12 милиарда блокчета. Така, хора. Това смятам да бъде за клипа от мен за днес. Надявам се да ви е харесал, защото повече никога няма да видите от мене Survival Games. Разбрахте ли? Надявам се да са ви харесвали клиповете ми, защото аз повече няма да снимам на Survival Games. Така. Дано не сте се били разочаровали много. Аз не съм виновен. Виновни са всички шибани хакери, които седят в лайвбот. И които ми карат да садвам. Аре като за финал да мине това паркурче тук.
което съм много добър и съм читвал 4 милиарда пъти. Дори и паркур не мога мина. Вижте колко не ставам. Не ставам за нищо. Хакерите. За хакерите. Може да ги напсувате всички хакери в коментарите от мое име. Много хубаво. И ако той дик ме уби, гледа клипа. Човек, само те бърна някъде с моя хак. Казвам ти, ще банна по IP от сървърите. И повече от мен няма да видите Survival Games. Така че, чао. Разбрахте ли?